Часът е 12:20, а мястото – двора на детска ясла номер 6 на улица Георги Бенковски. Десетки майки и бащи чакат на опашка повече от час, за да вземат обяд за децата си. От 11:30 стоим, чакаме, ето какво се случва, сменили биле фирмата. От днес храната по детските градини в Хасково се доставя от едноличен търговец Николай Триилов. Новата фирма сменя старата Дусман или Фасилити, която близо 20 години обслужваше всички социални заведения в общината. Всеки път идвам 11:30, вече отворена кухнята и си взимаме кухнята. А сега е вече много топло и зато идваме по-отрано. Да, да я вземем. Се наложи да почакате малко повече. Ами да, наложи се, и децата не искат да стоят. Какво ви обясних? Ами защото храната току-що дойде. За първи път има такова. Да, за първи път. В петък кметът Станислав Дечев съобщи, че новата фирма е избрана пред старата след обществена поръчка и заради предложени по-ниски цени и по-бързи доставки. Чакаме доста време, децата плачат, доста хора си тръгнаха. Сменят доставчика на храна. Да, нов доставчик. Одобрявате ли тази смяна? Ами да видим сега, ако кухнята е добра, нека, що да не, но закъсняват. За първи ден е кофти. Не е приятно за децата по принцип. Смениха доставчика. Еми сега ще видим вече какво ще. Днеска за първи път ще пробваме. След дългото чакане, някои от майките си тръгнаха разочаровани и ядосани. Няма за бебетата, не е дошло още. Трябва да чакаме още и да си седат гладни децата вкъщи. Им тръгвам си, аз какво да правя вече? Отивам да му купя от магазина и да яде или да му готвя. Иначе, менюто за деца от 1 до 3 години днес включваше. Мусака, бисквитена торта и зеленчукова супа. Новият доставчик обясни, че забавянето се дължи на много неясноти, които не са били уточнени с директорите на детските градини. От фирмата не са знаели в колко часа трябва да е налично яденето. Николай Траилов се извини и обеща да компенсира днешното неудобство с по-качествена и вкусна храна. Той бе категоричен, че обядът за децата вече ще идва на време. На другата фирма радо, но аз се вземам на внучката. На купонте няма никакъв проблем. 11 пълна жената винаги е отворила и дава храната. Днеска, защото нова фирма и не знаме коя е причината. Просто те трябва да обяснят. По-късно ли тръгват, друга де ли ходят. По-късно днес майки сигнализираха в социалните мрежи, че количеството на храната от кухнята до Веспрема е било твърде малко. Наполовина от обичайното. Хората са възмутени.